Esatto. Ora, sam jokerę i już tylko ponamierzyć lubimy bają danym sport. I tam ima klej bają, po prostu reč quit od всякъде. Повече няма смисъл да играме. Това е много голям късмет, това идам. Тия го взема. Кома бия? Много бавните. Колко айрам тук има? Тук има към 10 айрам, още има отзад. Нека тук колко имах 8 айрам. Също я колко айрам вадих тук. Ге! 8,26. Имах 8,26, бая съм нафармила. Да, се радвам, че съм с саваната. Савана. То ми почти е. Малка ли е саваната, бе? Малка е. Гадно и ми се би. Не е малко саваната. Хубава е. Да имаше едно село в саваната и щях да се откача и ще речко и перспектива и ти немко. И така. Лава на това ниво ли е? Омага. Това няма смисъл да се слизам повече и не забивам. Да, само уича ми се спалнич. Ма разцепят всякъде ще речко и те няма да качва точки да не тази сървайва. Да, толкова плюс не трябваше. Върнете ми тази тейка. Толкова плюс не трябваше. Това няма. Добре, мисля да живея точно ето тук. Или някъде да живея. Някъде по-яко. Натървам. Да. Сърпаната не е много голяма, не е малко. Там в планината искам да живея, ще е по-яко. Но да, няма храна, това е много яко, трябва да си набавя малко кокошчици, бал. Малко. Гледайте какво става вече. Лопата съм си взела. Тази лопата не ме трябва. Там на планината ще е много яко и ще гледам летящи курчи лодиката на майка. Хайде, много се спратно. Толкова се спратно. И третото да си имам. Много печки има. И дами и господа, ще се върна след като направя нещо, само да се печа. Савана.
И така, че не мазай го. Ето там летящо копче. Еле. Ооо, тази. Пишнят. Ето тук ще живея. Не. Та палава провали всичко. Няма ми горещи хубавите дървета. Ей. Мък. Ей, чули. Абе, значи ще живее на дълга политика. Шума! За малко, ще да се самоубия. И тук мисля да живея, се връщам след като направя къща. Ай. И ето къщата. Сега това мисля да е къщата. Недовършена. Но тая бърза, това е къщата. Това е харесва къщичката. Китянка за да повече клиентите, Жокера и Чо.